Да. Не са равни. И така беше тук в Абсолютно. на това съчетание на ленците. Точно така беше. Реално. Йон Сега да Жесон видим и след Сон. това Невяна Владинова Нашата и Неви. финал. Колкото и да е изморително, някак не ни се иска да приключва. Точка 1. Много добро изпълнение също на корейката. Няма много работа Филипа днеска. Някак си усещам, че след Кудрявцева е По-различна, да, падна малко заряда. И сега отново е ред на Неви да не заради в това състезание. Въпреки, че Сон много радва окото. Много. Гледаш, но след Кудрявцева. Точка 1. Понеже не е нашето момиче. Да. Ако беше нашето момиче, ще да е друго. Сега ще ни заради Неви. С едно, надявам се, последно, прекрасно изпълнение на тази световна купа за българската публика. Хубави пируети видяхме в Да. изпълнение на корейката. Всичко, което са подбрали колегите. Тук малко имаше. Но